Всеки момент в тази зала ще започне поредната репетиция за най-новия спектакъл на Нешка Робева, в чието заглавие има една сериозна закачка, последната грешка на Нешка. Хората ви познават като един сериозен човек, който работи с много съсредоточено, наистина сериозно. Как решихте точно този последен спектакъл да бъде така по-лековато и по-закачливо поднесен на публиката? Ами, значи хората не ме познават толкова добре. Явно да. Да, те съдят по резултатите от работата, но аз в действителност съм един човек, който наистина много се смее, много се шегува. Понякога закачките ми, хумора ми е малко соленичък, но пък хората знаят, че не съм злоблива. Но след като направихме втория си спектакъл «Орисия», който наистина е един драматичен спектакъл, защото представя историята и Орисията на българския народ. Много хора така ме срещаха и казваха: ние плакахме през цялото време, госпожо Робева, толкова ни е тежък живота. Нали, прекрасен е спектакъл, но нека да бъде нещо по-весело. И от този момент аз започнах да мисля как да направя така, че хем да кажа това, което искам, хем да не така нагнетявам едно тъжно и тежко настроение в хората. И винаги стигахме до някакъв компромис, нали? Хем хепи енд, за да дигнем настроението, хем си казваме това, което трябва. Така че този спектакъл, да го кажа на български, искам да бъде весел край. Да не е хепи енд. Но със сигурност няма да е последната ви работа. Ами не зная, това е Божа работа. Аз смятам да освободя трупата. Ние сме разговаряли с децата. Не ми е възможно, трудно ми е. Ние сами се издържаме, наистина сами. Прекрасна публика имаме. Благодарение на тях ние има 16 години. Но годините си върват. Аз станах на 70. Наистина ли? Да. Тежат ми, ужасно ми тежи пътуването, посреднощните прибирания. Всичко да вършиш сам е много тежко. Ние сме 3 колеги, които вършим всичко, абсолютно. И тъй като няколко пъти предложих на държавата да поеме тези деца, да им даде, нали, да ги направи държавни артисти. Но казаха: ами няма пари, ами няма това, няма онова. И аз така. Все пак, вижте, ние прокарахме една партина. Разкрихме едни нови възможности пред това да се представя фолклор. Разкрепостихме някои така форми. Тоест, последната ни лудост с Найден Тодоров е точно този спектакъл. Търси се Фигаро. Да съчетаеш опера, класически балет и фолклор с народни танци. То си е лудост, нали? И комедия. Ами да, направихме го да бъде весел. Да бъде весел. Телата могат да казват много. Вие според мен разкрихте не само на България, но и света какво може човешкото тяло и как чрез него могат да се изрази толкова много. Точно исках да ви попитам какво ви дава тази енергия толкова много години. Аз лично съм наистина изненадана, не знаех на колко години сте. И сега си давам сметка, че това е истинско геройство, което правите. Какво ви държи толкова време да не спирате? Още не сте спряла, затова казвам. Това, че такива са ви намеренията. Първо, нека да кажа за това, че наистина езика на тялото, езика на танца е универсален език. Когато хората не могат да се разберат чрез словото, се разбират чрез жестовете. Ние това направихме. Много често обединявахме нашият фолклор с чуждия фолклор. Било то испански, било турски, гръцки на балканските страни, руски и така нататък. И честно казвам, използвайки различните танцови техники, успявахме да кажем това, което искаме, и хората го разбираха. Как един човек, кой му дава енергията? Ние знаем, че всички сме енергия. Ние сме сгъстена енергия. Има хора, които теглят енергия, има хора, които отдават енергия. И според мен това си е генетично заложено. Един Бог знае защо на едни дава повече, на други по-малко. Вие със сигурност сте надарена с повече. Ами вижте, наистина учителя Петър Дънов казва така:
дава ти се много сила. Не ти се дава, за да побеждаваш, да властваш, да се гордееш. Дава ти се, за да можеш да поемеш по-голямо страдание. Много сила, много страдание. Ама ти се дава толкова, че да го поемеш. Така е. Всъщност на всеки му случи точно това, което трябва да му се случи. Аз съм точно така. На това мнение. Добре, разкажете ни малко, разкрийте малко от сюжета на представлението и после ще кажем на зрителите как ще се движи турнето. То започва на 7 декември, доколкото разбрах от това е втората част. Втората част. Ние вече направихме първата част. Да разказвам сюжета няма смисъл. Ние го измислихме, защото се чудехме как да стане така, че да поставим фолклор и опера. И тогава се сетих за безумствата, нали, които в момента се правят по сватбите. Нали, едни си наемат артисти от чужбина, други, нали, според кесията им, но всичко е за мен една показност, както и да. Не съдя никого, но разбрахме, че най-добре е на сцената да поставим две сватби едновременно. И грешката, разбира се, е моя, защото никой друг не може да греши толкова, колкото аз греша. И вече в изготвянето на програмата на тези две сватби наемаме си диджей Фигаро, който организира, който трябва така, ама той някъде се изгубва и го няма и почва един хаос на сцената. А когато изправите две групи млади хора, между тях веднага започва съперничеството. И така започва надиграването между балета, класическия на Русенската опера, и между фолклорния ансамбъл, който аз ръководя. И разбира се, накрая те, нали, се обединяват, както винаги, нали, младостта обединява и завършваме с хепи енд. Обединението. Може би това ли е част от посланието, че в крайна сметка, въпреки вкусовете, въпреки деленето на днешно време на чалга и не чалга, на всякакви неща. В спектакъла има преплитане на прекрасна музика. Прекрасна. Ти когато вземеш световните класици в операта, нали, в симфоничната музика и до тях поставиш пък гениалността от творчеството на един народ, какъвто е българския. И вие ще видите, защото предполагам, че ще дойдете на спектакъла, как добре се преплита, например, Сос май караш майчинко, нали, с О соле мио, или пък Вечеря и Радо с Травията на здравицата, или малкия, аз му казвам малкия Хюси, Хюсеин Мердан, който е на 19 години и който следва композиция в Нов български университет. Когато той запее Изкарай Гано говедата, хората веднага почват, нали, като чуят, когато аз казвам, нека Хюси да изпее Изкарай Гано говедата, да го чуете, маестро, и целият оркестър прихна от смях, защото, както и аз, когато чух за първи път Изкарай Гано говедата, реших, че това е нещо много смешно, много комично. А тя се оказва една много драматична песен. А така както Хюси я пее... Много трудна песен също така. Да, както Хюси я пее, маестро Тодоров каза, на това никой не може да го научи. Бог му е дал. Той има една особена чувственост. Когато го слушаш, просто целия настръхваш и наистина публиката реагира най-много на тая песен, която той пее, нали? Сърце за пари не давам, сърце за сърце менявам. И така гробна тишина и след това продължителни аплодисменти.
Нямаме търпение да го видим на сцена. Сега ще видим пък отказ. И само да кажем, Русе, 7 декември, после продължавате. 7 декември, след това пътуваме, мисля, че за Търново. Аз не мога последователност да кажа датите, но Търново, Габрово, Плевен, Шумен. За съжаление на хората не можахме да се организираме ние, за да направим още един спектакъл. Там всичко е продадено. Пловдив, нали, така, той е в голямата нова зала. София, спектакълът от 20 часа е продаден. Сега направихме нов от 18 и тъй като аз греших от напрежение на едно място, съм казала, че на 20, не на 12, ние отбелязваме своята 16 годишнина. Точно на тази дата за първи път стъпихме в НДК на сцена. И аз настоях, както и колегите се съгласиха, поне втория спектакъл, който няма да се различава от първия. Но ние сме организаторите. Аз искам да направим един подарък на хората с едни по-достъпни цени. Да кажем, пуснахме цени от 15-20. Да, има 30-40. Аз съм против 50 и 60. 60 ги махнахме. Мисля, че 50 все пак ще има хора, които ще поискат. Но основно цените са такива. Защото аз се радвам, когато правим нещо, то да бъде достояние на повече хора. Така че на 12 декември зала 1 на НДК ще има 2 спектакъла от 18 и от 20. И нека повярват, всичките няма да се различават. И вие като Пипи за рождения си ден правите подарък на многобройните зрители. Когато бях треньор, при нас беше практика след световно първенство. Ние обикаляхме работнически колективи. Обикаляхме фабрики, заводи, градове и всичко това нещо го правихме абсолютно безвъзмездно, защото мисля, че това, което правим, се прави за хората. Не се прави умозрително за ценители, нали? Или пък за съдии, или пък за критици. И така, пътувайки в тези 16 години, при нас е така закон и традиция на всички наши спектакли в различните градове. Ние отделяме места за социално слабите хора и хора в неравностойно положение. Те също имат право на това. Както и когато играем на мегданите. За мен това е била най-голямата радост. Да видиш един площад, целия изпълнен с народ, нали, както съм видяла в Попово, на отсрещните хълмове, всичко почерняло, както в Горна Оряховица, нали, тези хора по площади, те са хиляди. Ти не можеш да ги преброиш. Спомням си, че кмета на Попово казва: госпожа Робева, тук има над 10 000 човека. Цялата околност е дошла да гледа. Или пък да чуеш как площада скандира още. Това бяха най-хубавите мигове. Със сигурност публиката във всички градове, през които ще минете, и в София, където ще направите този подарък, ще скандира още и още. Аз съм убедена, че това няма да е ваш последен спектакъл. Нека така да завършим и да ви оставим да поработите с децата и да ги видим какво сътворяват тук на Сега ще видите новия финал, който измислихме върху танц с саби. И знаете ли, също има нещо, някакво знамение, защото коронната ми дисциплина, когато бях състезателка, беше въженцето. Нали, освен калинка, на която играех, второто ми съчение, с което спечелих сребърния медал, нали, в Варна, беше танц с саби. Така че сега танц с саби. С танца саби ще завършим спектакъла и толкова много промени направихме, че аз се смея и казвам, ако варненци или панагюрци дойдат в София, ще гледат нов спектакъл. Нека да го видим и ние. Благодаря ви много за това интервю.